Сега поглеждам към една много любопитна инициатива. Надявам се, че за вас също ще бъде интересна. Младежкият проект за облагородяване на столичните подлези, наречен Подлезно, успешно завърши разкрасяването на първия обект. Става въпрос за една инициатива под наслов "Да разцепим мрака заедно и подлезите да бъдат осветени". Нека да видим сега. След няколко месечна подготовка и множество административни паузи, подлезът на булевард Цариградско шосе 17 най-после се здоби със своето красиво лице. Дългоочакваното освежаване бе осъществено благодарение на участници в младежкото сдружение Обединени идеи за България. Заедно с екип от доброволци в рамките на 4 дни те успяват да превърнат отблъскващия подземен проход в приветлива пешеходна алея. На миналогодишния форум, който ние организираме под мотото "Идеите, това сме ние", събрахме около 10 човека в екип градска среда, като екипа се състоеше предимно от студенти по урбанистика и архитектура. Те се събраха и обсъдиха проблема за лошото състояние на българските подлези и решиха да направят нещо срещу това. Доброволците бяха 23, като бяха най-различни от всякъде, от различни университети, училища и от Българския младежки червен кръст. Много им благодаря на всички за това. От тук следва да направим останалите подлези, защото след първия реализиран проект сме много надъхани и чакаме продължение от доброволците. Кой да е следващия? Обновеният подлез бе открит от кмета на Столична община Йорданка Фандъкова, която отправи специални благодарности към младежите за проявената самоинициативност. По време на събитието се състоя и награждаване на участниците в проекта, а след края му героите от Подлезно се оттеглиха в планиране на нови подземни подвизи. Пред софиянци пък за пореден път е поставен въпросът: ще бъде ли спасено едно от рядко срещаните бижута в столичната градска среда?